Уважаеми кърджалици, скъпи съмишленици, особена чест е за мен да присъствам тук и сега на откриването на този клуб. От гледна точка на правене на политика, да откриеш клуб на главната улица, там, където основният поток от Кърджали се минават постоянно, е твърде отговорно. Аз искам да ви пожелая две неща. Първо, всеки млад и зрял човек да намери себе си в този клуб. И второто, което е много важно, нека ДПС да направи така, че този клуб на главната улица постоянно да произвежда заедност. Постоянно да генерира толерантност. И то като модел за цялата страна. Тук се ръкопляска. И ако ми позволите нещо като трето, централата поема ангажамента да направи специален подарък. Помислете добре какъв да бъде той, за да функционира клуба по-добре, по-ефективно за всички хора, които посещават. Това Кърджали. Да. Благодаря ви и бъдете живи здрави!